Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Днес, уважаеми зрители, с нашия гост ще говорим за най-честите заболявания на ушите, носа и гърлото. И по-специално за тяхното хирургично лечение. Какво представляват тези съвременни хирургични методи на лечение и какви заболявания могат да се лекуват с тях, ще разберем сега. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя професор Пламен Недев, специалист по уши, нос и гърло, началник на клиниката по уши, нос и гърло към университетска болница Света Марина и ръководител на катедрата по неврохирургия уши, нос и гърло към медицинския университет Варна. Добър вечер, професор Недев. Добър вечер, много ми е приятно. Благодаря за поканата, доктор Иванов. Как сте? Благодаря, всичко е наред. Оперираме здраво. Първо искам да ви честитя професората. Изпознаем много отдавна. Заедно завършихме. Точно така, бяхме с студенти и завършихме през далечната 85-та година. Не, не е толкова далечна. Има, няма 30 години. 30 нормално години. Е, нормално. Честито на каква тема, как защитих ти? Благодаря. Темата на моята дисертация беше... Така да представя. Да, да, разбира се. Беше хирургичното лечение на придобитите и вродените носни деформитети. Тоест, в областта на риносептопластиката. Аз представих своя над 25 години опит. Компетентно жюри оцени моята работа. Имах щастието да защита дисертация миналата година, юни месец. От декември месец вече имам и монография и титлата професор от нашия университет, медицински университет Варна. И как е с годините, опита? Ами, аз и казах, че 25 години. Всъщност, общия ми опит е около 30-31 години вече, но специално в тази област са около 25-26 години. Трябва да кажа, че си мислих в началото, че като стана веднъж професор, всичко ще бъде вече наред по мед и масло и няма да имам толкова големи ангажименти. А се оказа, че е тъкмо обратното. Отговорностите се повишиха, изискването на пациентите, на студенти, всичко това се повиши. Е, да, наистина. Преди, като че ли сега малко повече внимание би трябвало да се обръща на студентите, на лекциите, операциите станаха, клиниката се раздрасна. Всъщност аз искам да ви попитам за дейността на клиниката, защото се спомням, че тогава учихме тук в Света Анна, окръжна болница там беше. Сега вече горе в университетската болница от много години. Предполагам, че дейността е по-различна, която да се извършва. Точно така. Ние сме базирани на територията на университетска болница Света Марина от 2002 година. Ще излъжа с плюс-минус една година. Но така или иначе се промени коренно характера на дейността на клиниката. Докато в миналото, например, най-честата оперативна интервенция, която се извършваше, беше операция на сливиците, аденотонзилектомии. То днес ние приемаме пациенти от цяла Североизточна България, дори бих казал и от цяла България. И обема и качеството на работа коренно се промени. Напоследък започнаха да идват много често пациенти с неопластични заболявания, с пациенти, които са с осложнения, ендокраниални или пък орбитални осложнения от нашите заболявания. И това безспорно разшири много нашия обем, промени характера на нашата хирургична дейност. Между впрочем, нашата клиника разполага с първо, с много добри специалисти. Мога да посоча всеки един от тях поименно. Това са доцент Сапунджиев, доктор Генова, доктор Илиев, доктор Киримов, доктор Трайковски, доктор Куручева, Милчева. Имаме и специализанти, разбира се, доктор Георгиев. Всички те са с една изключително
добра ерудиция, компетентност. И за щастие мога да разчитам на всеки един от тях във всяко едно отношение. Заместваме се, разбира се, по време на нашите операции, по време на нашите разположения. Така че съм много доволен от развитието на клиниката в тази насока. Напоследък се подобри материално-техническата база в клиниката. Имаме модерна апаратура ендоскопска, с която могат да се извършват и ендоскопски операции на носа, околоносните кухини. Имаме модерен микроскоп, с който могат да се извършват както саниращи, така и слухоподобряващи операции на ухото. Имаме и добра колаборация с всички останали клиники в болницата, с клиниката по неврохирургия, с клиниката по детски болести, да не ги изброявам всички. Но така или иначе, в момента клиниката се намира на едно от водещите места. Водещите места в нашата страна, което с удоволствие мога да го споделя пред вашите зрители. Това е много добре, което го казахте. Наистина, все пак университетска болница, ви обслужвате близо 2 милиона население, почти цяла Североизточна България и от много други места, както разбрахме, идва да се опират. Хубаво, че разполагате с такава апаратура. Най-много ми хареса за колектива, който казахте, защото наистина трудно се създава колектив. Вие го знаете. Категорично на първо място, без колектив, каквато и апаратура човек да има, няма как да се случат нещата. Не на последно място е нашата дейност във връзка с обучението на нашите студенти, които са трети курс дентална медицина, четвърти курс медицина. Също така обучаваме колеги от факултета по медицинския колеж, медицински сестри, акушерки. Не на последно място обучаваме и общо практикуващи лекари, както и лекари-специалисти, които желаят да вземат тази специалност оториноларингология. Тази дейност е изключително отговорна, натоварваща и мисля, че за сега се справяме с тази задача. Би трябвало. Не се и съмнявам, че резултатите ще бъдат положителни и по-добри ще се, все по-добри ще стават. Понеже споменахте в началото че оперирате много осложнени пациенти, случаи. Това ме навежда на въпроса да ви задам. Мислите ли, че кадрите в извънболничната помощ или доболничната, както и да я наричат, те се ги сменят имената? Декцията, бяха поликлиники. Общо практикуващи лекари. Практикуващи. Мислите ли, че там квалификацията или так квалификацията е ясно, че я има, но дали те се сътрудничат с вас така и дали имате някакви обучителни програми, които да ги учите, дали връзката между извънболничната и болничната е нормална, защото тук сега не ми се говори за направление, дали има, няма, но като видим, че пациентът е осложнен, както ви станах, значи той или не е отишъл на време, или не ми е помогнал, или в този район липсват кадри, то в много райони вече почти липсват кадри медицински специалисти. Да, така е. Аз мога да кажа, че колегите от общо практикуващите лекари, както и колегите от извънболничната помощ от оториноларинголозите или ушиноси гърло лекари. Най-добре. Да, са добре запознати с както теоретично, така и практично с тези проблеми. Но, за съжаление, като че ли пациентите вече отбягват да търсят така интензивно медицинска помощ, както беше в недалечното минало. Може би това е една от причините, поради които има напоследък пациенти с доста осложнения, с доста тежки осложнения. Но мога да кажа и да гарантирам, че ние имаме добра връзка както с общо практикуващите лекари в град Варна, а и в Североизточна България, така и с нашите колеги ушиноси гърло. И мога да кажа със сигурност, че те са добре подготвени, добре и както теоретично, така и практически те са много добре подготвени. Не винаги обаче пациента разбира за какво става дума и не търси специализирана помощ. Ние не очакваме от нашите колеги в периферията, ако мога така да го нарека, непременно да изпращат пациент с направление. Много пъти сме преглеждали пациенти, които не са осигурени здравно, които нямат направление, но се нуждаят от спешна помощ. Така че в тази връзка нашата колаборация наистина мога да кажа, че е добра. Нещо повече, след като се извършат диагностично-консултативните дейности или пък оперативното лечение, защото дейността на клиниката ни е
в над 99% от случаите оперативна, ние връщаме тези пациенти за следболнично лечение, за наблюдение, поддържаме тесни контакти с нашите колеги в периферията, така че мисля, че могат и те да потвърдят също това нещо. Да, това наистина е добре. Имаше много въпроси, професор Недев, за най-честите оперативни интервенции, които правите там, за най-честите заболявания, които се използват тези интервенции. И има и много въпроси, най-различни заболявания, за съвремени, може ли... Аз ще ви ги задам после подред. Разбира се. Докато в миналото, може би най-честата операция беше точно тази на сливиците, аденотонзилектомия, то днес малко се промениха се параметрите и по-скоро по-честите операции при нас са тези на носа и околоносните кухини. Това е особено характерно за нашия район тук във Варна, защото носната патология е малко по- като че ли застъпена в момента. При нас? Във Варна? При нас, да, във Варна. Да, знаят, така е. Между... Така е. Също така... Как онкологично... се го обяснявате? Може би с климата, с влажния въздух. Също така, напоследък зачастиха доста и онкологичните заболявания. И ние извършваме по 3-4 такива оперативни интервенции минимум на месец, за съжаление. Доста. Ма това ми направи много голямо впечатление, че в носа най-често. И всъщност, там какво опирате? Синузити или носни прегради, изкривени или... И това, да. И това, но не само. Много честа патология тук в нашия район е носната полипоза. Носната полипоза? Да, това са доброкачествено образование на носа около носните кухини, най-често от алергичен происход, които изискват оперативно лечение и много често се случва така, че трябва да бъде повторена тази операция след няколко години. Така че това са като че ли най-честите оперативни интервенции, които извършваме. По този повод наистина имаше въпрос от зрител, който има наистина полипоза. Оперирал се веднъж, но пак е хора при семейния лекар, при специалист уши, нос и гърло. И оттам пак е насочен за операции. Той иска да ви попита, възможно ли е после пак да се появят, ако се оперира. Да, за съжаление, тази операция не винаги е 100% ефективна. По простата причина, че всъщност това представлява една хипертрофия, хиперплазия на лигавицата на околоносните кухини, която постепенно се изпълва и те излизат в носната кухина. Тогава, когато те се отстранят или само екстирпират от носната кухина, на практика остават в околоносните кухини тези парчета, тези части от полипи, които започват наново да нарастват. Затова някои пациенти се налага да се оперят 2-3 пъти и повече даже. Ето защо тези пациенти би следвало, след като веднъж са оперирани, да поддържат много тясна връзка или със своя личен лекар, или с лекаря ушеноси гърло, който е в тяхното ДКЦ, или пък с лекаря оператор, така че да може да се проведе едно лечение, което да профилактира бъдещата поява на тези носни полипи. По този начин биха могли да се ограничат въпросните оперативни интервенции, разбира се и травмата за която... въпросния пациент. Добре, професор Нев, според вас има ли трудни и рискови операции? Да. Категорично мога да кажа така. На практика няма оперативна интервенция, която да пренебрегнем с лекарка и да кажем, това е лесна операция. Бяхме свидетели в последните няколко години, за съжаление, на смъртни случаи, както тук във Варна, така и в София, в реномирани болници, на смъртни случаи след операция на сливици. Така че операцията на сливици, наглед най-леката наша оперативна интервенция, всъщност би могла да се превърне в доста рискова, доста тежка такава операция. Другите рискови операции, това са операции по повод на ендокраниални или отогенни осложнения, орбитални осложнения. Това са операции, които трябва да се извършат много бързо, много качествено и които на практика решават живота на човека.
Там една малка грешка би могла да доведе до сериозни фатални последствия. Още повече, че пациентите напоследък са с много по-големи изисквания, което е напълно разбираемо. Макар и не толкова категорично, но рискови операции са тези, които са по повод на корекция на деформитети на носа, на ушите. Това е така, защото тези органи се виждат най-напред, когато се погледне един човек в лицето. И ако се получи малка неудача, човек носи този свой деформитет за цял живот. А тук при вас правите ли такива? Да, разбира се. Коригиращи, между другото, те... Аз съм виждал пациенти с такива операции. Да, на да. Уши специално. Не само на уши, така наречени отоклизис или деформитети на ушната мида, но при нас се правят и пластично-възстановителни операции на носа, подобряване както на естетиката, така и на функцията на носа. Това са операциите, наречени риносептопластика. Тези операции се правят при нас много преди останалите клиники в страната да се правят. Така че мога да спокойно да кажа, че ние сме водеща клиника в това отношение. И тук се правят тези операции от повече от преди 25 години. И повече, дали? И повече, да. Всъщност, първия, който започва тези оперативни интервенции у нас в България, това е професор Папуров, бившият наш ръководител, който се радва на едно прекрасно дълголетие. Той в момента е пенсионер, но той е всъщност първия, един от пионерите на риносептопластиката в България. След това аз поех като че ли тази щафета и много след нас започнаха да оперират в София, в Пловдив и така нататък. Това ли е любимата ви интервенция? Да. Да кажа малко повече. Това наистина е моята слабост. Аз отдавна се занимавам с това. Дори наскоро излезе един мой учебник, риносептопластика, който е единствен по рода си в България. И това е операцията, която наистина е едно предизвикателство, защото наистина променя характера, не само визията, а и характера на човека. Определено. Това е много добре. Разбира се, не винаги. Тази операция, тъй като е една от най-трудните... Кога се налага да се прави всъщност тази операция? При какви заболявания? Тази операция най-често се прави вследствие на травматични деформитети, вследствие на придобити деформитети. Тогава, когато човек, най-общо казано, не харесва носа си и едновременно с това не може да диша добре през носната си кухина. Това са най-често показанията, които са за тази функционална и естетична операция. Да, разбрахме коя е любимата вече тази. Те, между другото, трябва всеки боксер да иде да го оперирате тогава. Боксерите обаче продължават да се боксират и след операцията, което налага още веднъж да бъдат оперирани. Ще чакам като дори като момента. Впрочем, реоперацията в тези случаи е далеч по-трудна от първата операция. Така че успехът там е малко или много относителен. Между другото, извинявам се, нека да довърша. При тази операция в световен мащаб между 10 и 20% са неудачите от тази операция. Доста сериозен. Доста сериозен процент, да. 10. Какво значи? Осложнение? Осложнение е деформитети остатъчни или пък новопридобили се деформитети. Пациента не харесва това, което е получил след операцията. Това е нещо, което и в световен мащаб е между 10 и 20, дори до 25% според някои автори. Е сериозна цифра. Да, наистина. Между другото, вие като споменахте за тези за рисковите операции, като споменахте варенето на сливиците, като че ли май хубаво направиха, че го отнеха от извънболничната помощ, нямаме пътека такава, мисля вече. Да, извънболнична помощ няма такава пътека. Това е да. По-добре, защото все пак вижте какво става. Винаги има риск от всяка една операция. Може да се случи още безобидна. Категорично. Аз спомням на времето, като студенти хорихме в поликлиниката тук да се обучаваме. Те ги варяха, ние гледахме естествено и после пациенти отиваха да лежат в клиниката. Точно така. И ги изписваха на другия ден. Точно така. Не, ние също ги изписваме след ден или след два, в зависимост от състоянието на пациента.
Но тук риска е до толкова, че не винаги лекаря може да контролира едно осложнение. Не винаги зависи от уменията на хирурга. Много са страничните фактори, които влияят за едно такова осложнение. Така че това е една операция, която наглед изглежда лесна, бърза. Оперираме и на другия ден човека се заминава, пациента се отива вкъщи доволен. Но на практика това далеч не е така. Имали сме случаи, които се появяват при нас с кръводичение 10 до 20 дена след една такава операция. Тогава, когато започват да отпадат фибринозните налепи на самата оперативна рана. Тук тънкостта е, че съдовете, които се изрязват, не винаги могат добре да бъдат видяни в момента на операцията. Те в момента на операцията спират, или пък се легират, или пък се коагулират. Но след няколко дни, след няколко часа, или след 15-20 дни, тромба, когато отпадне, и започва кръвоизлива. Впрочем, в тази връзка мога да кажа, че ние имаме в момента и един много модерен метод на операция в нашата клиника с коблатор. Какво значи това? Това е един модерен апарат с ултразвукова частота, която оперира сливицата безкръвно. Най-общо казано. Да, това е много хубав, високо ефективен метод. Става много бързо, много лесно, безкръвно, както обичат да говорят нашите клиенти, нашите пациенти, пардон, не клиенти. Ето долу-горе са клиенти, нали са показани? Да, естествено. Така че това е един метод, който може да се прилага. Който е за предпочитане. Да, и още повече. Скъпа апаратурата. Скъпа е, да, скъпа е апаратурата. Един наконечник, който се използва индивидуално, мисля, че струва между 350 и 500 лева, нещо от сорта, който се плаща на фирмата, която предоставя този индивидуален наконечник, който после се хвърля, нали, не може да се ползва. Как не може да се стерилизира. Това е единственото, може би, недобство. Но всъщност при този метод болката, кръвотечението след операцията е много по-малко, така че го препоръчвам на нашите пациенти. Да, той е за децата. За деца не само, и за възрастни, които са с трудни за операция сливици. В момента моите колеги се справят чудесно с този метод. На първо място доктор Илиев, мога да кажа, че той първи започна да работи по този начин и постигна определени успехи в тази насока. Още ще постигна, предполагам. Дай Боже, аз се предлагам да видим един видеоматериал, който заснехме в клиниката, която ръководите. Ако обичате, колеги. Клиниката по уши нос гърло започва дейността си на територията на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина през 2000-та година, съставена изцяло от кадри на Медицинският университет Варна. От 2014-та година за началник на клиниката е избран професор Недев. Днес клиниката се утвърди като водеща в България благодарение на високия професионализъм и качество на работещите в нея лекари. Всички те са били на обучение и различни курсове на специализация в водещи клиники в Германия, Швейцария, Италия, Великобритания, Израел, Турция и други. Клиниката разполага с 14 болнични легла, манипулационна, консултативен кабинет, операционна зала, кабинети. Оборудвана е с два операционни микроскопа, флексибилни и ригидни едноскопи, набор за микрохирургия на ларинкс и много други. Това позволява да се извършат изследвания и оперативни интервенции, включващи всички раздели на специалността. В настоящия момент клиниката извършва диагностична и лечебна дейност по всички клинични пътеки. Провеждат се и ред уникални операции за страната в областта на ларинкс и фарингс, функционална и пластична хирургия на носа. Консултират се и лекуват пациенти от цялата страна и чужбина. На територията на клиниката се осъществява и научно-изследователска дейност, която включва обучение на студенти от медицински колеж, дентална и хуманитарна медицина на български и английски език. База на обучение на специализанти, общо практикуващи лекари, докторанти и лекари-специалисти. Ежегодно се провеждат различни курсове на следдипломна квалификация и курсове за специалисти.
Публикувани са стотици научни статии в наши авторитетни чужди списания, както и са издадени 5 монографии. Сътрудници на клиниката извършват ежедневно експертна дейност и вземат активно участие в наши международни научни конгреси. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Може да задавате въпроси на професор Недев, а ние да продължим. С удоволствие. Има ли нещо? Много хубаво казахте за клиниката, казахте методи, казахте, че имате съвременна апаратура. Не мога да не ви попитам, има ли нещо, което не може да правите там, или няма възможност, или ви липсва апаратура. Не, може и да липса. Защото винаги всеки казва, като че ли може още един апарат да имаме. Ето и ние сме така рентгенолозите. Има и по-хубави скенери от този, магнитно-ядрени. Струват много пари. Не ще и дума. Въпреки, че за здравето парите не трябва да се ограничат, но все пак виждаме, че... Безспорно. Не ще и дума. Има, разбира се, още много-много модерни апаратури, които... Искате ли че не зрител, професор? Разбира се, да. Да, добър ден. Да, госпожо, слушаме ви. Имам въпрос към професор Недев. Да. Имам направена операция за отосклероза преди приблизително 40 години в ИСУЛ от доцент Богданов. Професор Богданов. Обаче, около 4-5 години често започна да ми се запушва естахиевата тръба, вследствие на което шума в ухото се увеличава. Има ли начин това нещо да се предотврати или не? Разбира се, госпожо, аз ви съветвам да наистина да дойдете в клиниката, за да могат да се проведат тези изследвания, които са нужни. Защото операцията, очевидно, щом преди 20 години е правена, е била успешна. Професор Богданов беше един от нашите основни водещи специалисти в миналото, мир на праха му. Той правеше великолепни такива операции. Но така или иначе, с течение на времето, с възрастта, малко или много следват промени, които могат да нарушат в една или в друга степен тази оперативна интервенция. А що се отнася до въпроса за естахиевата тръба, тя съвсем лесно може да бъде контролирана, но това нещо трябва да се направи на място в нашата клиника. Заповядайте, когато ви е удобно. Всеки ден, до 1 часа можете да дойдете, за да се направят необходимите изследвания. Тогава ще можем да ви кажем какво е нужно да се направи. Ало, добър вечер. Добър ден. Добър ден. Искам да отправя една много голяма благодарност към професора. Да, той ви слуша. Не, нямам въпрос. Искам да му изкажа голяма благодарност и да му пожелая все така да бъде всеудаен. Той, когато беше млад лекар, оперира моя син, който е вече и той баща. Пожелавам му здраве на професора. Пожелавам му все така да бъде всеудаен. И какво още да му пожелая? Нека така все да се раздава на хората с добро. Много благодаря за хубавите думи. Бихте ли се представила все пак? Ами да, ще се представя. Казвам се Ненкова. Сега може би се сети Пламен. Спомням се, това беше един от първите пациенти, мисля, които съм оперирал, нали? Точно така, да. Много се радвам за вас и пожелавам още много успехи. Много ми беше приятно, че се обадихте. Благодаря ви, пожелавам ви на вас всичко добро. Благодаря, наистина. Рядко такова... Като млад лекар, так му сме завършили. Аз също още съм млад лекар, нали? Не съм... Така е. Сега да продължим с въпроса. Има ли нещо, което не може да направим в клиниката, поради липса на апаратура или нещо подобно? Да, една единствена операция, не че не можем да я направим, а действително липсва такава апаратура. Това е кохлеарната имплантация. Кохлеарната имплантация представлява имплантирането на един слухов апарат вътре в темпоралната кост и оттам с един електрод, който отива до вътрешното ухо. Тази операция се прави само в София, в две болници. Едната е Военно-медицинска академия при професор Цветков, а другата се прави в ИСУЛ.
те разполагат с такава апаратура, която и всъщност изисква след оперативното наблюдение до нагласенето на този слухов апарат. Докато при нас такава апаратура липсва, но всъщност тези операции е изключително рядка. Те се правят по 2, по 3, най-много 4-5 на година, да. А самия кохлеарен имплант е много скъп. Много е скъп и не, че технически не е толкова сложна и трудна, колкото след това поддържането, нагласенето на апарата, следението на пациентите изисква особени грижи, особена апаратура, която за нещастие се още нямаме. Но и това ще се постигне, сигурен съм. Е, да, това все пак не е на практика било. Тази операция технически не е толкова сложна, колкото се спекулира, да го кажем така, в момента. Така че един лекар, който се занимава с отохирургия, спокойно може да направи такава операция. Това означава ли, че... Това е единствената операция, която не се прави в нашата клиника. Това означава ли, че само този апарат или липсва, други не ви ли трябват? Да, разбира се, трябват ни и други още апарати, но болницата е едно голямо звено, университета също така, не може на всеки да се осигури необходимото. Така или иначе, имаме уверението на ръководството на както на болницата, така и на университета, че в скоро време ще имаме абсолютно качествено оборудване, нещо, което малко още не достига. Малко не достига. Добре, професор Нелев, споменахте преди малко с колегите, че ходят на обучение във видеото, го видяхме. Това означава ли, да, че международните ви контакти са добри? Идват ли тук да опират чужденци, ви корите ли нататък, изпращате ли екипи? Да, това е другата дейност на нашата, както на катедрата, така и на клиниката. Ние осъществяваме първо курсове на обучение за следдипломна квалификация, както на лекарите, желаящи да получат специалността уши, нос и гърло, така и на общо практикуващите лекари, които трябва да имат познание по оториноларингология. Освен това, ние осъществяваме и ежемесечни, айде да не е ежемесечни, но ежегодни контакти с много чужденци от Германия, от Италия, от Франция, от Швейцария, колеги, които са с много добър опит, с голяма ерудиция. И ето напоследък беше при нас гост професор Пирсих, Волфганг Пирсих от университета в Ум, световно известен хирург по ринология, който изнесе няколко лекции на наши колеги, направи една демонстративна операция. Заедно с моите колеги ни се включихме в тази оперативна дейност. Чудесно завърши една такава операция и всички имахме много голяма полза от това. Така, между другото, имаме много контакти с колеги от Италия. Българо-италиански срещи провеждаме всяка година, ежегодно провеждаме такива срещи. Сега ще бъде в Тоскана, септември месец, където ще се проведат също така обучения, курсови на живо, за операции на живо. Ние също провеждаме такива курсови на обучение и по-миналата година проведахме такъв съвместен курс с специалисти от Германия, от Гърция, от Израел, от Швейцария, Италия, от Америка и от Япония имаше дори колеги, като проведахме един курс по функционална естетична хирургия на носа в Пловдив. И мога да се похваля тук, че бях един от операторите на хирургия на живо на пациент, демонстративен такъв пациент. Така че мога да се похваля, че имаме добри международни контакти. Международни, да, наистина. Това е едно сверяване на мерника, така, повдигане на самочувствието, ако щеш, всичко това. Така, така, наистина е така. Според вас няма как да не ви запитам и за каста, за здравната, да, не за другата. За здравната каса, да, за която ни нямаме ключ, нали? За която ни нямаме ключ. Смятате ли, професори, че са достатъчни тези клинични пътеки, които разполагате? И мислите ли, че има нужда от нови и така да бъдат поне стойностни, да могат да покрият разходите, защото знам, че сега ще ми кажете, че една част ги покриват, една част не е за сметка на болницата.
Веднага ще кажа, че от тази година клиничните пътеки се финансират по-добре, отколкото предната година. А, има напредък. Има напредък, категорично. Добре. Въпреки, че има какво да се желая, нали? То никога не стига, но със сигурност тази година се финансират малко по-добре тези клинични пътеки, особено в нашата специалност. Докато преди здравната каса заплащаше за една операция на сливици 200 и няколко лева, нали? Това беше една, как да кажа, смехотворна сума за целият този екип, който се занимава с тази операция. Днес тези суми са по-добри. Е, разбира се, както казах, има какво да се желая. Но общо взето клиничните пътеки от тази година са на много по-добро, на много по-добро ниво и надявам се да продължи така. Може би като препоръка, трябва като че ли да се помисли, да се оцени труда на лекаря, труда на медицинската сестра, на целият този здравен екип, който се труди върху една такава лечебно-диагностична клинична пътека. Защото едно е да извършиш една оперативна интервенция с много голяма сложност, друго е да извършиш такава оперативна с по-малка сложност. Тук липсва оценката на този именно труд, което е недостатък, смятам. Но се надявам с времето и това да се осъществи. 100% ще стане, но наистина, вие сте прав, че трябва наистина да има малко разграничаване в това, защото сложността на операцията си е една, другата си е друга, всеки си има определени параметри, трябва да се спазват. По този повод, мислите, не мога да ме попитам, при вас предполагам, че няма листа на чакащи. Листа на чакащи... И сигурно ще дадете и мнение за подобряване на услугата на пациентите, които идват. Да, листа на чакащите е малко или много относително понятие. Например, ние извършваме всеки месец... го има някъде. И при нас го няма. На други места го има. Исках да обърна въпроса малко по-различно. Да. Ние извършваме, капацитета на нашата клиника е всеки месец ние да извършим между 70 и 80 оперативни интервенции. Защото всички пациенти, които постъпват при нас, подлежат на оперативно лечение. Тоест, ако дойде днес един пациент, той трябва да бъде планиран за следващия или за последващия ден. Ако това включва листа на чакащите, да, имаме такава листа. Но това са пациенти, които са с планови операции, не спешни. Тогава, когато дойде пациент с онкологично заболяване, с усложнение, всички останали операции се изместват, така че да съвмести пациента, който се нуждае спешно от тази оперативна интервенция. Такива са случаите на чужди тела в белия дроб при малки деца. Ето, снощи при нас постъпи едно дете на година и 3 месеца, което днес, веднага сутринта в 8:30, беше осъществена тази оперативна интервенция. То няма как да бъде наредено в листата на чакащите. Да, няма как. Естествено, няма как да се случи. Докато, примерно, пациент с отоклизис, нали, за корекция на ушната мида, естествено, той би могъл да изчака. И затова казвам, че е малко относително това понятие листа на чакащите. Поради тази причина ние сме оформили един план, който си го спазваме. Предварително си планираме нашите пациенти, казваме им какво трябва да подготвят като предварителни изследвания, като направление от личния лекар, като консулти. При нас се осъществяват също така допълнително такива изследвания и консулти, ако се налага такова едно нещо. Поради тази причина ние приемаме пациента веднага, на следващия ден той вече е в операционната и на следващия или на последващия ден той вече е изписан. Поради тази причина нямаме за сега забавяне или пък някаква такава листа на чакащите, каквато се разбира под... Няколко месеца. Да, не, такова нещо. Такова нещо няма, добре. Наш зрител пита, защо намалят операциите ви през лятото? През лятото ли? Ами защото тогава, когато температурата е екстремна, над 30 градуса, естествено, човек не може да излезе навън, камо ли да бъде опериран, нали? Поради тази причина, пациентите, които имат планова операция, следва да изчакат. Но по принцип не е пречка сезона, лято или пък зима,
за да бъде или не извършена една операция. Естествено, такива пациенти, които се налагат спешна операция, животоспасяваща операция, естествено няма да чакаме да мине лятото, нали? Да, трябва да се направи веднага. Трябва да се направи веднага. Още един така... въпрос на зрител, оперирате ли деца? О, да, разбира се. Може би 30-40%, ако не и повече, в момента ще излъжа, нашите пациенти са деца. Имаме, за щастие, много добра колаборация с клиниките по детски болести в университетската болница, както и с колегите педиатри, които са в ДКЦ-тата около нас. С всички педиатри въобще мога да се похваля, че имаме много добри отношения. Най-често. Педиатрията в нашия град е много-много силно развита. Да, наистина. Категорично. Имаше такава школа, създадена от доцент Емил Дянков, от доцент Кръстева. Да. Още много имена мога да изброя. В момента... Нашите асистенти сега са професори. Да. Професор Йотова, доцент Георгиева. Изключително компетентни и известни педиатри. И аз много се радвам. Доцент Калева също така. Да. Няма да могат. Близнакова. Всичките не могат да ги изброя. Но така или иначе с тях имаме едни изключително добри връзки. И не само заради това, но 40% поне от пациентите ни са и деца. Да. Понеже така леко напреднахме във времето. С ние си говорим, то се върви. Беше много приятно. Ама не. Ако можем да продължим още малко. Да изпочнат новините. Ами добре, искам да пожелайте нещо на нашите зрители, на вашия екип, на вашите болни. С удоволствие. Бих искал да кажа на вашите зрители, високо уважаеми зрители, че могат спокойно да бъдат да се доверят на специалисти от нашата клиника и да разчитат на тяхната помощ със сигурност. Дай Боже да не се налага. Но така или иначе, идвайки в нашата клиника, мога да ви уверя, че ще бъдете посрещнати подобаващо и няма да останете недоволни. Колегите? Колегите могат да им пожелая по същия начин да бъдат така приветливи, както и до този момент. На такова високо ниво. Наистина нивото е много високо. И със всеки измина ден то се повишава и повишава. И да бъдам все такъв хубав колектив, какъвто сме били досега. Да, да благодарим на професор Недев. Аз благодаря за поканата, доктор. Да, разговорът беше много интересен. Навярно, има още какво да си говори за специалността. Нека да оставим, за другото предаване. Да, добре. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от професор Недев за хирургичните операции, които се извършват в клиниката, която ръководи. Хубаво е, че тази клиника е водеща в страната и тя се намира в нашия град. Следващия петък, уважаеми дами и господа, наш гост ще бъде доктор Веселин Вълков. Той е кардиолог от Първа кардиологична клиника и ръководител направление ангиографии в университетска болница Света Марина. С доктор Вълко ще говорим за нов метод за безкръвно поставяне на клапа на сърцето. Това е всичко за днес. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно в 17.30, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава, желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.